Зриловете продължават, на моменти са доста интензивни, на момента така стихват, но има ги, факт е. Това, което ни прави впечатление, е, че зриловете са така по-глухи, което означава, че са в някакво затворено помещение, най-вероятно в някои от контейнерите. Както казаха и колегите от прокуратурата, днес се направи една много малка част от огледа, който предстои и който според мен ще продължи тук минимум седмица. Целта беше да се установят труповете, които, нали, бяха намерени от нас. В момента те трябва да бъдат идентифицирани. Отделно от което в момента работим с тежка техника, която прави просека през слънчогледовите насъждения, чрез което ще направим опит пожарните автомобили да се приближат максимално и да започнем така да поливаме така по от безопасно разстояние. Предстои така съвместно с АПИ да изготвим нужните табели за тук на място, тогава когато пуснем движението, за момента то е спряно и със сигурност до утре сутринта ще остане така, да се поставят необходимите табели, които ще посочват това, че, нали, има възможност да се намери някаква пиротехника по пътя или в страни от нея, никой по никакъв начин да не я взима, да не пробва да я пали и така нататък. Искам да успокоя гражданите на населеното място, както и на съседните такива, че няма опасност за момента от някакви взривове. Отделно от което от ден първи, включително и към момента, се извършват необходимите непрекъснати замервания на качеството на въздуха. За момента нямаме никакви повишения на които и да било стойности, така че всичко е спокойно тук, но наистина предстои много работа. За съжаление, в този случай за момента има 4 жертви, което е наистина голяма трагедия. Предвиждате, че следващите ще има много? Абсолютно. Абсолютно. Склада, според колегите, които са компетентни в тази посока, те са направили абсолютно всичко той да бъде обезопасен от наша страна. С риск за живота го повтарям за пореден път. Те го направиха това нещо още в вчерашния ден. От това, което сте планирали, кога предполагате, че ще успеете да така осигурите пълна възможност на разследващите да работят на терен? Всичко зависи от това колко все още ще продължат тези гърмежи, които, пак казвам, на моменти са доста интензивни. Но надявам се с това, което сме заложили и планирани с колегите от пожарната, постепенно всичко това да стихне покрай самото происшествие и това ще даде повод вече спокойно да влезат колегите разследващи органи, за да могат да работят спокойно. Хубаво е да се знае, че в утрешния ден, доколкото разбрах, е планиран разпит и на колегите от пожарната, които, повтарям, с риск за живота си, непосредствено преди най-тежките взривове, те влезнаха и изкараха двама човека, които за съжаление починаха. В утрешния ден, доколкото разбрах, те също ще бъдат разпитани официално в националното следствие, така че техните показания, които ще дадат, също ще бъдат от значение за самото дело.